Рано от тази сутрин екип на ВИК предприел ремонт на канализация в района на бензиностанция на булевард Васил Левски. При дейностите работниците случайно ударили тръбата, която служи като връзка към бензиностанцията. Не е ясно кога е била прикарвана тя, но според някои от специалистите не е изпълнена според изискванията. Заради аварията огромно количество вода започнало да блика изпод асфалта. Заради проблема за кратко булевард Васил Левски се превърна в река. Водата се стичаше чак до района на складовата база в Хасково с часове. Заради проблема без водоподаване бяха живеещите в квартал Република на булевард Васил Левски, както и на част от улица Дунав. Работниците подмениха скъсания участък от връзката и отстраниха аварията.